أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Мюсюлманска общност Ахмадия в Обединеното кралство ще проведе събитие, чрез което ще отбележи 100 години от основаването на общността в Англия, както и на джамията Фазел, която е положена като основа там. Това събитие ще бъде посетена от много гости от Ахмади, близки и съседи. Това е един интересен факт, че въпреки че ние като мюсюлмани живеем в тази страна и изкарвайки, показвайки слабостите на тяхната вяра и християнска нация, джамията Фазел е значима, защото първата джамия на общността е била построена в преобладаващо християнска нация и противници на Ахмадият казват, че Ахмадият е създаден от британците, но това е странно, защото в този случай тази общност, която уж е била създадена от тях, дойде в тяхната страна и подчерта слабостите на тяхната вяра и популяризира красивите учения на исляма, и тези, които сами повдигат това твърдение, не са били в състояние да положат подобни усилия в разпространението. Преди джамията Фазел е имало джамия в Йокинг, която е била построена от известният академик Лейтнер, който е бил директор на един ориенталски колеж в Лахор. Той се завърнал в Обединеното кралство след пенсиониране и построил джамията през 1889 година. И интересното е, че това е същата година, в която Хазрат Мирза Гулам Ахмад алейхиссалам създава мюсюлманска общност Ахмадия. И Лейтнер също така създава академичен институт до джамията. Професорът починал през 1899, а след него нямало кой да пази тази джамия.
जाकर उन्होंने नफल पढ़े, बड़ी दुआएं की। फिर कुछ अरसे के बाद मुस्लिमों ने तहरीक की, मुबल्लिगीन की, लेकिन फंड्स की मुहैया नहीं हो सकते थे, लेकिन बहरहाल किसी तरह कोशिश करके По времето на първия халиф Разиланху, यहाँ भिजवाए गए। Хаваджа Камалудин дошъл в ख्वाजा साहब के साथ Англия कुछ अरसे и успял да отвори отново същата джамия. खलीफा अव्वल की वफात के बाद Той е написал на първия халиф, като казал, че е назначен да отговаря स्पिरिचुअल खिदमत से за тази джамия छोड़कर и Чодри Зафрулlah хан बहरहाल, също посетил и се помолил в тази джамия. लेकिन बाकायदा След известно време вторият халиф से отправил जो है वो призив за мисионери जो बनाई गई, и имаше един недостиг на средства. В крайна сметка Хазрат Чодри मालिक में भी Фати Мухаммад Сял मुसलमानों की е изпратен в Обединеното кралство, लंदन में където известно време работи заедно с Хаджа Камалудин. लेकिन जो След смъртта на първият халиф, Хаджа Камалудин वो खूबसूरत तालीम दुनिया में नहीं फैला रही, не се е вречал в вярност на втория халиф, जिससे така че Хазрат Чодри Фати Мухаммад Сял और राष्ट्रीय का се отделил от Хаджа Камалудин. पहुंचता हो, जिस तरह की जमात अहमदिया की मसाजिद से जा रहा है। और फिर ये भी अल्लाह ताला का फजल है, Това е историята на джамията в Йокинг. Въпреки това, първата джамия, बाज़ हुकूमतों की официално създадена от गैर हुकूमतों мюсюлманска общност Ахмадия, इस्लामी हुकूमत бе джамията Фазъл. Днес в Лондон и другаде по света общността Ахмадия е създала много джамии. जमात Но джамията Фазъл обаче се отличава с това, че е първата джамия в Лондон. बल्कि इन मसाजिद को तो अब भी हुकूमतों के फंड Други джамии в Лондон не разпространяват истинското послание на исляма за мир, हुकूमती फंड मिलते हैं любов и хармония, हिंदुस्तान में भी। както се разпространява от джамиите на мюсюлманската общност Ахмадия. ये है Освен това, जमात की тези други неахмади джамии और कुर्बानियों те биват финансирани от други чужди органи и правителства. И въпреки това, общността на Ахмадия не получава никакви чуждестранни средства, а вместо това тези джамии са построени в резултат на финансовите дарения करना चाहता हूँ, и жертвите, направени от самите членове на общността. या И благодарение на тези финансови жертви, उसका फायदा तब होगा много други джамии също са построени в Англия करने वाले и много други западни нации. आबादी का अपनी हालतों को बदलने का हक है, अल्लाह ताला से ताल्लुक़ में बढ़ने का हक है, अपनी नस्लों को मस्जिद से जोड़ने का हक है। Днес ще говоря за важността на джамията Фазъл. Значението на тази джамия Фазъл е и ползата от отбелязването и със събитие या चरागां करके ще е от полза само за когато разберем целта и उसकी तारीख дейността на тази джамия, और इस तारीख पर गौर правата на нейната среда पर गौर करें। за подобряване на собственото състояние, за увеличаване на връзката с Аллах चाहता हूँ ये и да се привържем към тази джамия, към джамията. फैलने के बारे में Това са всички онези неща, които трябва да изпълним и всеки Ахмади трябва да ги помни. की बुनियाद Не трябва просто да ставаме щастливи, като организираме възпоменателно събитие, а по-скоро трябва да изпълним правата на джамията ऐसा ही तेलुगु शब्द и да разберем нейната функция, история в контраст हम इस पर с нашето собствено състояние. लेकिन इस आजिज़ पर जो एक रोया में जाहिर किया गया है वो ये है, जो मगरिब की तरफ से आफ्ताब का चढ़ना ये मानी रखता है कि ममालिक के Обещаният Месия алейхи селам е казал कुफ्र और जलालत में हैं, много за разпространението на ислама Ахмадия на Запад, इनको इस्लाम से हिस्सा मिलेगा। което служи като основа за нашите усилия हदीस में फरमाया за разпространение. Обещания Месия алейхи селам каза във връзка с че слънцето ще изгрее от запад, फरमाते हैं
че му е било разкрито от Аллах едно откровение, че тези западни нации, които са погълнати от мрака на неверието, ще бъдат просветени от светлината на Ислама. И обещаният Месия алейхиселам е направил друго пророчество, в което каза, че е видял видение, в което стои в един стейдж в Лондон и изнася реч на английски език. Изпълнена реч с рационални аргументи в полза на истинността на Ислама. Тогава той видя в видение, че хваща бели птици, приличащи на гълби от към малки дървета. Той разбра това като смисъл, че неговите писания ще се разпространяват на Запад и много чисти хора ще приемат Ислама. Това е желанието и надеждата на обещания Месия. В светлината на това, общността в Лондон и наистина по целия свят, включително Запада, се стремим да изпълним тази визия на обещания Месия и чрез тези усилия разпространяваме истинското послание на Ислама. Точно за тази цел е създадена и джамията Фазел. Както бе споменато по-рано, че Чодри Фатих Мохаммад Сиал може да се счита за първия мисионер на мюсюлманската общност Ахмадия, който е пътувал до Обединеното кралство, и той също имаше честта да доведе първия британски гражданин в Ахмадия, последвано още много други хора, както и Чодри Фатих Мохаммад Сиал е пътувал из Лондон до различни места, изнасяйки лекции. По-късно Кади Абдулла е бил изпратен в Обединеното кралство и той е продължил усилията за разпространение, което става все по-трудно по време на Първата война и по Първата световна война. Е било много трудно да се разпространи Ислама. По-късно Мохаммад Садик също беше изпратен в Обединеното кралство, а след това Чодри Фатих Мохаммад Сиал също беше изпратен обратно в Англия. Под ръководството на втория халиф е придобит имот, който е служил като мисионерска къща. Когато вторият халиф бил информиран за това придобиване, той бил в Далхузи, където имал голяма служба и също нарекал джамията Фазел. Той отправи и апел за парични жертви за този имот. Каза, че това парче земя е придобито от един евреин и въпреки, че се е развила от тогава, по това време земята се състоеше от къща и беше общо около 1 декар.
Тогава през 1924 मस्जिद फजल की за конференцията в Уембли беше решено да има представителство от различните религии по света, така че хората да могат एक यहूदी से да научат за тях. खलीफतुल साहब ख्याल И Молви Абдур-Рахим Наяр इसमें अब तो служеше като мисионер в Англия और तकरीबन 1 एकड़ के करीब जमीन थी и беше поканен да изнесе лекция от името на мюсюлманска общност Ахмадия. И когато изпратил съобщение до Кадиян, 1924 вторият халиф прие това предложение и започнал да пише इनको ये ख्याल आया една дисертация, в която подчерта красивите и истински учения на ислама और ईसाई за тази конференция. इसके हालात से अहले मगरिब खुद ही वाकिफ हैं दूसरे मज़हब के बारे में मालूमात ली जाएं और लंदन बुलाकर उनके नुमाइंदों को उनके लेक्चर दिलवाए जाएं इसके लिए उन्होंने मौलवी अब्दुल साहब नैयर को भी जो उस वक्त यहाँ मुबल्लिग थे जमात अहमदिया की Проведената консултация, в която е предложено, че при मौलाना नैयर साहब ने този благоприятен повод इतला की би било подходящо इसको कबूल कर самият вторият халиф да присъства на конференцията. बयान करे जो И това предложение беше прието. मसीह खाने ने И след като посетил जिसमें इस्लाम की Египет, Дамаск, Швейцария и Франция, बयान की गई вторият халиф се отправил към Англия ज़ख़ीम किताब बन गई है на 22 август 1924 година. Интересното е, че вторият халиф е видял видение преди пристигането си, в което той видя, че стъпва на бреговете на Англия като победоносен генерал и чул глас, който казваше Уилям завоевателя. Каза, че вестниците отразяват доста широко пристигането на втория халиф в Англия. И вторият халиф и онези, които пътуваха с него, посетиха катедралата на Свети Павел, извън която се помолиха за победата на ислама. След като влезе в града по време на престоя на втория халиф, в Лондон общността на Ахмадия се разпространи много бързо. इसी तरह उसने इंसानी नखच को किया बहरहाल И след като присъства на различни функции, е дошло време да се положи основният камък на джамията पहुंचे 22 अगस्त Фазел. 24 को यहाँ पहुंचे Вторият халиф беше решил, че вместо да наема различни домове като мисионерски къщи, което естествено би повлияло на усилията на разпространение, че трябва да се създаде एक मुकाम पर उतरे हैं един централен щаб. लकड़ी के कुंदे पर И до 1919 година, поради липса на средства и земя, नजर कर रहे हैं тази задача изглеждаше твърде трудна, विलियम दी но Аллах осигурил необходимите средства. И първо дойдоха средствата, след войната стойността на британския паунд спаднал. И когато това се случило, вторият халиф реши да се възползва. На 6 януари 1920 той дава инструкция да бъдат изпратени यहाँ से между 14 и 15 хиляди рупии पॉल के в Англия. И по-късно, когато поставя тази गिरजे के सामने инструкция в писмена форма, вторият халиф пише вместо това 30 хиляди рупии и да ги изпрати като заем. И той пише, че ще бъдат изпратени като финансов принос. И първоначално през първия ден бяха събрани 6000 рупии. До 11 януари общността на Ахмадия в Кадиян направи големи жертви и събра 12 000 рупии. Тогава бе отправен призив и извън Кадиян, и за да се дадат повече възможности на хората за жертви. और इस दौरान में नेमतुल्लाह खान Сумата бе увеличена на 100 000 рупии. След това чрез इसके वाकयात की वजह превод от Индия тази сума е изпратена в Англия. से काफ़ी अखबारों में इसका चर्चा हुआ बहरहाल इन फंक्शनों के बाद मस्जिद के संग बुनियाद रखने की बारी आई और ये काम भी अल्लाह ताला के फजल से नहायत शानदार
На 19 октомври 1924 година вторият халиф е положил основният камък на джамията Фазъл и в този ден валеше дъжд и когато това бе доведено до вниманието на втория халиф, който каза, че няма значение, тъй като тези, които все пак идват на събитието, ще го направят от искреност и събитието ще бъде успешно. За събитието бе издигната малка шатра, бяха изпратени покани до различни хора, включително политици, високопоставени лица и дипломати, и въпреки краткото предизвестие, много гости присъстваха на това събитие. Вторият халиф произнесе обращение по този повод, подчертавайки важността и значението на момента. Той обърна внимание на факта, че всичко това се прави, за да се изгради една структура, където да се събират и обединяват в поклонението на Създателя на цялата Вселена, независимо от техния статус, раса или други видими различия. Той обърна внимание на факта, че по света винаги има спорове между хората. Той каза, че споровете сами по себе си не са погрешни и по-скоро това, което е погрешно, е липсата на търпение и оставането на инат. Вторият халиф каза, че споровете не трябва да създават разединение. Той каза, че хората казват, че споровете са лошо и са лоши неща, но казва значение би имало търпението, ако няма спорове. Т.е. търпението е от значение при спора. Търпимостта излиза наяве пред лицето на хора и споровете и споровете не трябва да създават разделение, така че хората казват, търпимостта е от много по-голямо значение и възгледите на хората не могат и трябва да се променят на сила и по-скоро фокусът трябва да бъде върху промяната на сърцата им. Вторият халиф Разилянху е подчертал, че джамията не принадлежи на никой човек, по-скоро принадлежи на Аллах, и той е цитирал следния стих от Корана: а кой е по-несправедлив от този, който забранява името на Аллах да бъде прославяно в храмовете на Аллах. Продължил да цитира обращението на вторият халиф, в което той цитира една случка от живота на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Група християни от Йемен посетиха светия пророк салалаху алейхи ва салям и по време на посещението им дойде време за тяхната молитва. Те поискаха разрешение да излязат навън и да отправят молитвата си, обаче светия пророк салалаху алейхи ва салям каза, че Коранът казва, че джамията е отворена за всеки и който се покланя на Аллах, им каза, че те могат да отправят молитвата си в джамията. Вторият халиф каза, че същия дух джамията, същия дух мюсюлманска общност Ахмадия създава тази джамия и целта на тази джамия е
единствено да се покланя на Аллах и никой друг, който желае да се покланя на Аллах, на Бог, няма да бъде спрян да влезе в тази джамия. И вторият халиф изрази надеждата си, че тази джамия ще се случи и ще служи като един фар за прекратяване на раздора в света, установяване на единство и насърчаване на взаимен дух като един колективен прогрес. 100 години по-късно сме свидетели на много хора от различен произход и места, които казват, че всички стават обединени при посещение на която и да е платформа. Мюсюлманската общност Ахмадия по случай полагането на основния камък, вторият халиф откри и възпомена плоча, на която пише в името на Аллах, най-всемилостивия и всемилосърдния. Ние хвалим и призиваваме Неговото благословение и Неговия пророк, възвишен Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям. Благодатта и милостта на Аллах е единствено и единственият помощник е Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям. Наистина, моята молитва, моята жертва, моят живот и моята смърт са за Аллах, Господаря на всички светове. Аз, Мирза Баширудин Махмуд Ахмад, Алифатул Маси, ръководител на общността Ахмадия, чието седалище е в Кадиян, Панджаб, Индия. Полагам основния камък на тази джамия днес и на 20 Рабиул Авъл 1343 хиджри, за да потърся Божието удоволствие, така че Неговото име да бъде прославено в Англия и хората от тази страна да могат също да участват. Благословиите, които са ни удостоени, моля се на Аллах да приеме това скромно и искрено усилие на всички членове на общността Ахмадия, както жени, така и мъже, и да осигури средства за растящия просперитет на тази джамия и да я направи завинаги център за разпространяване на възгледите за чистота, благочестие, справедливост и любов, и нека това място се окаже слънце от духовна светлина, излъчващо се в тази страна и във всички страни. Около благословените очи на небесната светлина на светия пророк Мухаммад салалаху алейхи ва салям. Избраният, единият на Аллах, печатът на пророците и на Ахмад, обещания Месия, пророкът на Аллах, наместник и отражението на Мухаммад салалаху алейхи ва салям. Амин. 19.10.1924 година.
इस इमारत की बुनियाद रखने के लिए हम लोग आज जमा हुए हैं वो इत्तेहाद और इत्तेफाक का एक निशान है और अपने वजूद से हमें इस अमर की तरफ तवज्जो दिला रही है कि हमारा मबदा और Това събитие е широко отразено в बस हमें आपस के इख्तिलाफ различни изписания, вестници लड़ना और फसाद करना नहीं и са цитирани различни цитати от речта на втория халиф. और इख्तिलाफ तो दुनिया में कोई ऐसी И след 2 години, през 1926 बात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने година, इख्तिलाफात रहमत का निशान होता джамията Фазъл е открита от шейх है जो बुरी चीज है Абдул Кадир. इख्तिलाफ हो जाए और फिर बर्दाश्त ना हो यानी इत्तेफाक की हद से बड़ी ख्वाहिश यानी हर Каза, че това е една кратка история इत्तेफाक किया जाए इख्तिलाफ на джамията Фазъл, ये नहीं होना चाहिए тъй като отбелязваме 100 години इख्तिलाफात भी तरक्की की निशानी है और अगर ये चीज़ इंसान में पैदा हो जाए तो फिर कामयाबियां बहुत करीब हो जाती हैं फिर आपने ये भी फरमाया कि कुव्वत बर्दाश्त इंसान में होनी चाहिए събитието, което се провежда, не е с никаква светска цел, अगर इख्तिलाफ а по-скоро както е описано от обещания Месия алейхиссалам и втория халиф, उसी वक्त होगा जो че тази джамия е място, बर्दाश्त होता ही където хората могат да се събират, за да си спомнят и да се покланят на Аллах नहीं कोशिश न करे и да се съсредоточат върху इस बात изпълнението на правата на ये फरमाया другите और जिस चीज़ की दुनिया को и да се реформират духовно, като същевременно повишават моралните си стандарти. И в днешно време, когато хората се बेशक हर отдалечават от религията, दूसरों को इस अमर की तरफ बुला джамиите имат по-голямо значение от всякога и следователно трябва да насочим मगर जिस вниманието на нашите бъдещи ये है поколения към факта, че нашето оцеляване се крие जुबान उसके अमाल को в почитането на Аллах, खिलाफ रखने की वजह से изпълняването на неговите заповеди ये चीज़ गलत है и служенето ज़बरदस्ती करनी на неговото творение. दिल बदलना И всеки Ахмади трябва да помни тази цел. फिर आपने ये भी फरमाया कि मस्जिद И светия пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза да харесвате за другите това, यानी ऐसा което харесвате за себе си. कि वो आप Затова трябва да разпространяваме посланието на Ислама за мир, любов दे सके и хармония по целия свят. नहीं बल्कि खुदा का घर И само това е пътят към спасението на човечеството. जो मर्जी कहें В противен случай, бъдещите поколения ще бъдат унищожени किसी इंसान का घर नहीं от войните и безредиците на този свят. का खुदा है जिस तरह इसका खुदा है कुरान करीम И както споменах के उमन в горния стих в Корана, че кой е по-зъл от този, който възпира хората от богослужение इससे в храмовете на Бог. की इबादत के लिए बनाए जाने वाले घर से लोगों को रोके और इसकी इबादत न करने दे ये जुल्म आजकल पाकिस्तानी मुल्ला कर रहा है इस्लाम के नाम पे И ние сме свидетели в хадис, साबित है че, както дадох пример, че едни хора от Йемен и различни места आपसे बातें कर रहा था бяха आ गया при светия пророк, से इजाजत но те бяха християни. Искаха да се помолят и казаха, че не ще излезем отвън да се помолим на нашия Бог. И светия пророк е отговорил, че помолете се тук. Тук е също място за молитва. Ако вашият Бог е един, тогава се молете и тук. Може да се молите тук. И затова и аз ви казвам, вторият халиф е казал пред гостите също, че тази джамия е също за всички.
за всеки, който иска да се моли на единият жив Бог. हमने जमात अहमदिया ने हमने यानी जमात अहमदिया ने इस मस्जिद की तामीर का इरादा किया और इसका मैं इफ्ताह कर रहा हूँ और मैं आज И да бъде ясно, इसके बने आगे че джамиите се строят, хората да знаят, че да разберат, че Аллах е съществува, да знаят какво учи Ислама और लोग и никой няма да бъде възпиран от नहीं मुतवज्जे हों своето богослужение и учение към Ислама, खुदा ताला की इबादत करना चाहता है с इसमें इबादत изключение на онези, които вредят и искат да навредят на джамиите. इंतजाम के लिए मुकर्रर करे और बशर्ते कि वो उन लोगों की इबादत में मुखल ना हों जो И аз вярвам, че чрез тази джамия ние ще променим характера на хората रखता हूँ за по-добра среда и един по-добър начин на, दुनिया से फितना और फसाद на живот. ईमान के क़याम में मदद देगी और वो दिन जल्द आएंगे जब लोग जंगो जदाल को तर्क करके И मोहब्बत докато нашият Създател е, दुनिया इस अमर को хората разберат, че е един कि जब सब и знаят, че е един, इंसान का खालिक ние всички трябва да живеем в примирие ज़्यादा मोहब्बत और един с друг, और बजाय एक दूसरे की तरक्की में रोक बनने के एक както един баща не обича, не харесва, जिस तरह बाप не желая неговите деца उसके बच्चे आपस में да се карат пред неговите очи и изобщо да имат मखलूक आप дразги между тях. में मशगूल रहे Така Аллах не обича неговите създания да воюват и да се карат един с друг. Затова джамията е тази, която इसलिए обединява хората в молитвата и рамо до рамо един с друг. अल्लाह ताला से दूरी И между вас и इकट्ठा करने के लिए премахнете вашите जमाने में मुस्लिम недоразумения и проблеми. मुतवज्जो करें और बाहमी इख्तिलाफात को दूर करें Аз се надявам, मोहब्बत पैदा करें че във всяка една страна या खुदा ताला के и всеки един храм असली जंगों और सियासी जंगों को и религия и вяра, हम उम्मीद че ще бъде कि हर मुल्क को मजहब के नेक दिल हर मुल्क के हर मुल्क में के मजहब के ще се опитва навсякъде да се изучава и се разпространява учението на Ислама в същност, както е, कि अमन कायम किया जाए और इसके आसार भी हमने फरमाया नजर आ रहे हैं जैसा कि इस वक्त वहाँ से मुख्तलिफ लोग आए हुए थे както и след 100 години също, आज इज्तिमा ние виждаме, जाहिर है कि हम इकट्ठे че учението е абсолютно идентично, както преди आज 100 साल нашето. इस जमाने में भी Отношението и разпространението на Ислама से е абсолютно със същата страст. मुख्तलिफ मज़ाहब के लोग जब आते हैं तो ये कहते हैं कि И хората, които са по Масджид Фазър живеят и посещават, те са видяли отношението и хората около нас са видяли нашето отношение един към друг. देखा भी होगा कि हज़रत लियो सीसानी ने एक तख्ती भी नस्ल लिखा हुआ है मैं मिर्ज़ा बशीरुद्दीन मोहम्मद मसीह सानी इमाम जमात अहमदिया जिसका मरकज़ का जान И това са खुदा की रज़ा жертвите на хора और इस गरज से от цяла, от, इंसान में बुलंद हो और इंग्लिश от членовете, на нашите членове от общността, जो हमें मिली है които са били в трудно положение също, но само към един призив, те са жертвали всичко най-любимо от тях. मर्दों और औरतों की इस मुखलिसाना कोशिश Аз се моля Аллах да даде възможност की आबादी के समान на всеки да изпълни इस मस्जिद को नेक правата इंसाफ и дължимите права на тази джамия и на всяка джамия. Нека отдадем справедливост на разпространението на Божието Слово по света и нека станем истински мюсюлмани, целта за тази, която Аллах е възложил на светия пророк. इस मुल्क और दूसरे मुल्कों में फैलाने के लिए रूहानी सूरज का काम С помощта на Аллах सही कर и чрез тези молитви, Аллах е приел нашите молитви अल्लाह ताला и
приел साथ इस मस्जिद फजल की основите на тази джамия, और मुख्तलिफ अखबार след като виждаме успехите. और मुख्तलिफ हवाले हज़रत मुस्लिम मऊद Това е едно кратко резюме от речта на втория халиф, което ви споменах. और जमात के काम को Който иска да я прочете, може да я намери. बयान किए हैं आपकी तकरीर में से मुख्तसर खुलासा बयान किया है तफसील काफ़ी है बहरहाल जिन्होंने पढ़ना है वो पढ़ सकते हैं असल आखिरी ये मस्जिद तमीर हुई और 2 साल के बाद 1926 में इसका इफ्ताह हुआ इसका इफ्ताह करने में तो शाह फैसल ने आना था जो उसके शहजादा थे फैसल उनके वालिद ने कहा था जाएं Както споменах, шейх Абдул Кадер е открил тази джамия, कि रद्द अमल की е वजह से направил बादशाह ने откриването. किया और फिर शेख अब्दुल कादर साहब ने इसका इफ्ताह किया और उन्होंने बड़े वादे अल्फाज में Затова ние трябва да си помагаме един към друг, लेकिन независимо какви हम इस्लाम की खिदमत разногласия имаме. इसलिए हमें इख्तलाफात से बाला होकर एक दूसरे की मदद करनी चाहिए बहरहाल ये उनका हौसला और खुला दिल है जिसका उन्होंने इजहार किया अल्लाह ताला उनको भी इसकी जज़ा И целта на тази джамия е, че да подобри отношението и характера और यही на мястото, където също е построена. कि मगरिब में इशाअत इस्लाम हो И тя не е с цел светско учение или светски, 100 साल светски успехи. कर रहे हैं तो ये तकरीब कोई दुनियावी मकसद के लिए नहीं है Джамията е онова място, जैसा कि हज़रत मुस्लिम където служи на Бог बातों से и служи в единството на Бог, बताया है почита единството на Бог, на единия Бог इबादत и като увеличава своя характер в आपस में एक दूसरे по-добър характер अपनी रूहानी इस्लाह според ученията на Ислама и अपने आला според अखलाक को बुलंद करें създанието, според човешките същества и създания на Аллах. इंसान की पैदाइश का मकसद इबादत है और Чрез нашия пример и чрез тази джамия, बात की कोशिश करनी चाहिए това ще бъде образеца на останалите около нас, माहौल में भी които виждайки нас и тази джамия, अपनी नस्लों को това ще означава нашите права. जो दिलाएं И нека бъдем добри да изпълняваме нашите права към тази джамия. И अल्लाह ताला की इबादत करें тогава тази епоха, और इसकी मखलूक का हक अदा करने в тази епоха може да покажем истинността на Ислама तभी हम दुनिया को и наистина какво учат джамиите. चला सकते हैं और इसमें ज़िंदगी गुजार सकते हैं वरना यहाँ Както Хазрат Мусалим е казал, इसके че каквото харесвате за себе си, इस मकसद трябва да харесате и да желаете и същото वसल्लम ने फरमाया за вашия जो अपने लिए पसंद близък. वो दूसरों के लिए पसंद करो तो इस तालीम की रूह से हर अहमदी का फ़र्ज़ बनता है कि इस तबलीग को इस पैगाम को जो इस्लाम का Това трябва да харесате и за останалите, което желаете за самите вас. और आशना करें Само това е пътят към спасението на човечеството и в противен случай бъдещите поколения ще бъдат унищожени от войните в тези безредици на този свят. Аз се моля Аллах да ни даде възможност на всеки да изпълним нашите права в тази джамия и всяка една джамия да отдадем справедливост на разпространението на Божието Слово по света и нека станем истински мюсюлмани, целта за която Аллах възложи задачата на светия пророк салалаху селам. Тогава в тази епоха и той изпрати обещание Месия селам за съживяването на Ислама отново, за да разпространи единството на Аллах по целия свят и да доведе света под знамето на светия пророк салалаху алейхи селам и нека Аллах не позволи на всички това да го направим. Амин. में आपके गुलाम सादक को भेजा ताकि इस्लाम की नशत सानिया का दौर दोबारा शुरू हो और दुनिया में इस्लाम और खुदा वाहिद की हुकूमत कायम हो और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का झंडा दुनिया में लहराए अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए अल्हम्दुलिल्लाह
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر